Здравейте, госпожо Робева. Един страхотен спектакъл, в който се каза заслугата на госпожа Робева. Какво можем още като нация и като държава да постигнем повече в този спорт? В този спорт? Да. И мисля, че той е постигнал почти всичко възможно, но може да задържи успехите, може да ги повтаря, може на различни нива да отива. Вижте, има нации, които някак си са белязани. Нашата нация е белязана с този спорт. Българската жена е красива, талантлива, упорита. Всички тези момичета, които, ето и госпожа Раева, са упорити, талантливи и натливи. Така сме само учени. Само една секунда, докато така Раева е тук. Как успяхте обаче толкова камъни остри, обаче пък много интелигентни, много красиви да съберете в един момент и да работят всички за тази гимнастика? Как успяхте да го направите? И от време на време някой камък поумнява и си отива. Защо? Това са нормални неща. Ние се уважаваме. Как нормални са, но казано, но вие успяхте да го направите единствено в този спорт се получи. Ами това значи, че всяка уважава другата. Да, точно така. А и Раева е красива. Тя е красива, упорита и знае какво иска, знае как да го постигне. Да са живи и здрави треньорите и тя, и момичетата. И най-вече да няма война. Какво ви даде? Да се умиротвори това човечество, че полудя. Какво ви даде през тези всички години гимнастиката за вас и какво ви отне? Дала ми е много неща. Дала ми един интересен живот, напрегнат живот. Един живот на борба. Но всичко това, когато отмине, някак си остава само най-хубавото и лекото. И сега, когато ме питате какво ми е отнела, ми се струва, че нищо не ми е отнела. Какво да ми отнеме? Само ми даваш. Като видях тези красиви попълнения, които са бъдещето на българската гимнастика, на художествената гимнастика, какво почувствахте? Видяхте ли в тях някои от бъдещите звезди, които вие сте работили с тях? Ами вижте, те всички са звезди. Има толкова много талантливи деца. И когато, дето се казва, съдбата докосне, той върви напред. Спорта е и шанс. И шанс. Освен всичко останало. Иначе таланти България, дай Боже, много. Благодаря ви много. Моля.